Здравейте на всички! Тъкмо се връщам от работилницата и бързам да заснема новия клип, разбира се. Тъй като днес завърших един проект, който в общи линии беше от така разузнавателните проекти. Или това е един модел, който до сега не сте виждали. Не го бях правил, реших така да отделя един ден днеска петък, тъй или иначе имах по-малко време да стоя в работилницата, за да изготвя нов модел, който до сега не съм правил. Не съм го качвал до момента никъде, сега ще го покажа те първа в този клип. Инструментът е от кухнята, свързан е с работата на готвачите. Ето го и него. Това е един готварски нож, малко по-специфична форма, малко по-различна от стандартно европейската форма за готварски нож, малко до някъде азиатски. Подготвил съм два специмента от този инструмент, като този инструмент е със следните характеристики: 30 см по 3 мм в гръбнака, по 55 мм фул танк с 3 нита, махагон са двете дръжчици. Тъй като в общи линии двата ножа са така не тестови, но за първи път правим дела, не съм предвиждал, разбира се, те да са за някои. Така че те са налични. Ако някой от вас си ги хареса, разбира се, ще мога да му ги изпратя, тъй като не са запазени за никого към момента. Теглото има около 250-280 грама като инструмент. Фул танк. Смятам, че формата, конкретната геометрия, ще бъде много полезна и удобна за действия точно в кухнята. Абсолютно неръждаемата стомана също ще спомогне за това. И общо дето ще бъдете така доста доволни от съчетанието, което се е получило в конкретния инструмент. Имаме вече и ново лого, което е щемпел. Както се казва, малко по малко минаваме и ни в по-правилния начин на правене на всяко едно нещо, както трябва да бъде. Така. Ако някой от тези инструменти ви харесва, има два броя, налични са и няма никакъв проблем модела да се изпълнява в бъдеще, ако ви харесва тази визия на готварско острие. А другото, което днеска приключих, е една брадвичка, нищо особено, 65G, стандартно, както знаете, в много клипове съм ги показвал, на 59 единици, тези са на 55 като твърдост. Няма да коментирам за нея, тъй като вече прекалено много пъти ги споменаваме. Ако искате да се здобиете с някои от инструментите, включително тези новите или някои от старите модели, може да го направите на моя сайт, нашия сайт www.stock-bg.eu, който много скоро ще бъде сменен с craft-bg.eu, но това ще стане съвсем постъпателно и така или иначе стария сайт ще бъде свързан с новия за периода от една година, така че няма никакво значение кой точно ще посетите, ще отидете на правилното място. Това е за сега и ако имате някакви въпроси, заповядайте да ме питате, да ми пишете и да коментираме. Знаете, винаги съм отворен за коментар, без значение какъв е той. Разбира се, с хора, които искат така да се общува, хора, които не желаят комуникация, няма никакъв смисъл да ми пишат. Така, благодаря ви и ви желая лека вечер.